Здравейте! Тук е една много хубава пътичка се намирам. Дълбок в дебрите на планината. Казва се Черковното. И е доста екстремничка. Според моите критерии, единичен черен диамант е една от най-трудните. Технична стръмничка. На места се хлъзга. И така, сега започвам да се спускам. Приятно гледане. Сега започва същинската част. Време не съм едва тук. Ха-ха-ха.
и скалата тук. Екстремното. О! А, ти е много стръмно и технично е. Даже двоен черен диамант. Папа!
Ой.